Ето ме. Представям се, аз съм човек от планетата Земя. Това поне със сигурност го знам. И не съм тук вечно, така че се старая да живея в синхрон с всички нейни същества, в което включвам хора, растения, самата земя и така нататък. Харесвам и да създавам неща, защото самите творения, които са около мен, дори в момента, са много вдъхновяващи. Всичките цветя, всичките дървета, хората с техните различни физиономии, животните. Много работя с найлон, с намерени обекти, обичам да вграждам и светлина във всичкото това. Но наистина мечтая за една независимост, която обаче да не е само лично за мен, но някакси да може и другите хора да имат тая независимост и хората, които искат да пишат, да могат да пишат. Хората, които искат да скатерят по дървета, да скатерят по дървета и да строят беседки, примерно. Или хората, които искат да се гмуркат, да имат тази възможност да се отдадат на това. Когато целият свят ще стане по-добър, в Долен попаднахме случайно, с приятели. И точно тук намерихме един свят, който сравнен с града. Тогава, нали, живееш в града и цяло аз не бях много пътувала и попадала по такива места, в които са съхранени, самата древност е съхранена, нали. Не само в къщите, но и в самия бит, и в тогава много се сееше тютюн, имаше много ниви с тютюн. Картофите, всички растения. Аз тогава все едно за пръв път почнах да ги откривам кое растение какво е. И така отблизо да си общувам с тях, защото аз съм предимно градско дете, расла съм по море, нали. И пътували сме, да, но така по село не съм живяла и изведнъж ми се стори, че пред мен се отваря една нова възможност да открия един нов свят. И това и се случи. Тук може да се подобри това, че това село, което се води резерват, наистина да бъде защитено, наистина да се сетят някакви хора, от които това зависи, че има нужда от защита, защото прекрасните паметници се рушат и те, ако нямат собственици, всъщност се рушат. Просто живота им свършва. Те се превръщат в купчина камъни. Например, аз откакто съм тук, има къщи, от които няма никакъв спомен. В смисъл, никакъв абсолютно, освен снимките и, нали, спомена. Но така материален спомен няма. Има камъни и има... даже няма и камъни от някой. Като си загубиш връзката с природата, нали, ние тук сме вделено и всичко това е много лесно да го говорим, но когато си някъде напечен в града, облъчен от някакви неща, някой път е трудно да направиш тази връзка и тогава имаш нужда от някой да те потупа по гърба и да ти каже: усмихни се, всичко е all right, ти само си в една твоя лична дупка. Затова вярвам, че излизането от личната дупка понякога има нужда от помощ. Едно от нещата, които много обичам да изобразявам и да претворям, са крила. Защото крилата, дори в преносния смисъл и не в буквалния, те са точно този стремеж, точно това, от което имаме нужда всички. Човек, когато се чувства крилата, прави нещата, които иска да прави. Когато нещо си ги е свил, изпада в депресия и тогава трябва да види някакви други крила, за да си усети своите крила. Затова се правя крила и предполагам на хората. Нещо с терапия. Тоест вярвам, че може би е така. Не знам дали е така.